Здравейте! Скоро обещах да разказвам повече за мен, работата ми и семейния бизнес, който имаме с съпруга ми. Реших, че е най-логично да започна с лична история. И това, което е било най-интересно за хората около мене, как избрах да заменя професията с бизнеса. Както повечето от вас знаят, съм завършила право и правото наистина е сбъдната мечта за мен. Ще дам малко предистория за това. Още в началното ми образование имах прекрасна учителка, която ни насърчаваше да мислим в рими и да пишем стихове. В края на учебната година тя събираше всички наши произведения в лична стихосбирка. Но по-интересното е, че във всяка книжка пишеше 3 неща. Име, възраст и мечта на професия. Това, което пишеше в моята книжка е: Яна, на 7 години мечтая да бъда адвокат. В края на средното ми образование изненадах родителите ми, когато им казах, че ще кандидатствам само право и само в Софийския университет. Бяха шокирани от факта, че няма да имам резервен вариант, но за мен не съществуваше вариант, в който не ме приемат. Приеха ме, завърших специалността и съм наистина благодарна за този период от моя живот, защото той ме срещна с невероятни хора, както в университета, така и прекрасни ментори в работата ми. Видях как се случват нещата на терен, какви са в практиката, успях да взема всички изпити, които бях планувала към този момент, но животът ме изненада и ме срещна с бизнеса. Не мисля, че правото е затворена страница за мен. Очаквам да видя кога, как и с каква кауза ще се срещнем отново. Избрах за мое развитие бизнесът с интимни продукти, защото това е истинско предизвикателство. Темите за сексуалността и интимността в България са табу и това породи по-голям интерес в мен да задълбоча познанията си в областта и да видя как работи този свят отвътре. В началото бизнесът беше много вълнуващ. Трябваше да опознаем желанията, притесненията на клиентите, да опознаем пазара и възможностите, които той ни дава. Повечето търговци биха казали, че това са просто продукти, които трябва да продадеш. Но истината е, че в нашия бизнес зад всеки продукт стои конкретен човек с неговия личен живот, с неговите притеснения, желания или проблеми. И винаги сме се стремяли да срещнем очакванията на клиента и да дадем най-добрата услуга. В първите няколко години по-скоро помагах на съпруга ми и той беше водещата фигура. И истината е, че ми трябваше известно време да взема решението да се отдам изцяло на бизнеса. Това не беше породено от факта, че съм имала някакви притеснения или колебания, а по-скоро правото наистина е професия, която аз много дълго време съм желала и имам афинитет към нея. Накратко историята ми и пътят ми до тук. Планът ми е да продължа да правя такива видеа, в които разказвам лични и бизнес истории и да навлезем малко по-дълбоко в темите за интимността, сексуалността и партньорските отношения. Надявам се да ви е интересно и до скоро!